На колко души това се движи? На някой движи ли му се? Добре. Добре. На вас се движи, супер. На колко не се движи? Добре. Значи, това е съвсем лека закачка. По принцип има безкрайно много такива примери. За едни се движи, за едни не се движи. Това не значи, че се движи или не се движи. Зависи сетивата ви как са разположени, кое полукълбо на мозъка използвате. Това е ключово важно да разберете, че в един и същи момент двама души могат да гледат едно и също нещо и за единия да се движи, а за другия да не се движи. И това е нормално. Нали, има примерно снимки, на които всички възрастни виждат череп, а всички деца виждат жена, която се оглежда в огледало. Има безкрайно много примери. И колкото и да обясняваме на възрастните къде е жената в огледалото, те само череп виждат. Казват, не череп е, а децата пък череп хич не виждат там. Значи ние седим, гледаме едно и също нещо, което е просто и виждаме различни неща. Представете си, когато сме на улицата, в магазина или примерно вечерта си говориме вкъщи, как гледаме едно и също нещо и виждаме тотално различни неща. Това различие идва, защото действителността е огромна. И това е безкрайното. Всичко, което нашите сетива виждат, плюс това, което не виждат. Нали? Котките виждат повече, кучетата виждат също различно черно-бяло, делфините чуват ултразвук, но и нашите сетива са ограничени. Тук е цялата действителност. Колкото са ни развити на нас хората сетивата, толкова пускат навътре. Тоест някой късоглед ще пусне по-малко, някой, нали, който примерно е музикален, ще пусне повече звук. След това има още един втори филтър, който е наличен опит, култура, ценности, интереси, мнения. Някой, който обича коли, като се движи по улицата, какво вижда? Коли. А една жена, която харесва скъпи чанти, какво прави, като се движи по улицата? Вижда хубави чанти. Тоест, нали, в зависимост от вътрешните ценности и интереси, ти това виждаш и тази информация ти влиза в главата. Това не значи, че всичкото го няма, значи, че на в един и същи момент сега, вие гледате една и съща презентация, но повярвайте ми, ако направим анкета, вие всичките сте гледали различни презентации. И всеки е забелязвал това до толкова, доколкото сетивото е отворено и до толкова, доколкото интересите са му били в тая посока. И тук се получава личната карта за действителността. И ние сме абсолютно сигурни, че това е вярно. Абсолютно вярваме, даже го отстояваме, понякога се караме с другите, че това е действителност. Най-лошо става, когато се включи речта. В речта знаете, че има огромна доза изкривяване, обобщаване и изпускане. Когато разказвате за някой, че сте ходили на гости в една къща, какво правите? Изпускате страшно много от информацията, малко я манипулирате, за да звучи по-пикантно историята и обобщавате. И всички там така се чувствахме и беше за всички еди как си. И най-накрая се получава карта на картата. Това значи, че да кажем, когато застрахователите искат да снимат, да разберат какво е станало в една катастрофа и вземат обяснителните бележки на 20 очевидеца, се едно четат 20 различни катастрофи. И само това, което е пресечената точка на всичките 20, може да се приеме, че е близко до действителността. И как да се оправи това нещо? Представете ли си, значи ние всички си говорим за образование, тук, и в зависимост от това, на който сетивата колко са отворени, толкова ще влезе, после в зависимост от личния опит на някой, нали, той така ще си го представя, после като го говорим съвсем ще го омажеме и най-накрая става едно, че не се разбираме. Нали, в семейството е същото. Вие му казвате на мъжа ви нещо и той се не ви разбира, и той нещастен, и вие нещастни, и там през годините се циклят едни разговори, а то всъщност тези филтри пречат. Това, което може да се направи, е да върнем назад. Първо да изкараме курсове по комуникация. Комуникация да говориме ясно и точно и да назоваваме това, което искаме да кажем. Особено проблем е това при жените. Нали, те намекват. Жените намекват, а мъжете как не се сещат никога и с тези намеци до никъде стигаме. Второто, нали, е примерно да се научим и с тялото си да говорим правилно. Тоест, ако една жена се облякла с страшно къса пола, изключително орязана отгоре, нали, топирала си е косата и си е сложила футуристичен грим и ходи на обувки целите в камъчета и ужасно се очудва защо, нали, мъжете й подсвиркват и явно не е наясно с невербалната комуникация. Значи, има изключително значение какви послания изпраща с дрехите си, с походката си, с косата си. Значи, първо трябва да се научим да говорим, нали? След това трябва да погледнем филтрите и на другите хора. Ако си седиме заедно и гледаме едно и също нещо, т.е. какво се случва в един клас, да кажем с деца,
и за нас това е супер ненормално, а за учителката е супер нормално, значи имаме разлика в този филтър. И трябва да си ги сравним. Правихме едно упражнение, в което ни дават картончета. От червено до зелено и по средата има всякакви цветове и на всяко картонче пише. На червеното ще биеме детето, на зеленото ще му дърпаме ухото, примерно на сивото ще го държим наказано и гладно, нали? И така долу ще го целуваме и прегръщаме. И всички родители имат всички картончета. И казват, ако детето скача на дивана бурно, какво ще направите? И всеки дига картонче. Аз естествено дигам това, което е да го похваля. До мен обаче масово се дигат едни картончета, че ще бие децата. И аз не мога да разбера, що ще бие децата, а пък те родители, дето аз дигнах, че ще се радвам, че детето ми скача на дивана, определено решиха, че нещо имам проблеми. И почнахме да си дискутираме, аз защо ще се радвам, те защо ще го бият. И като подискутирахме известно време, стигнахме до извода, че и двете гледни точки са валидни, ако ти имаш различен втори филтър. Тоест, ако ценност е да си опазиш дивана, биеш. Ако ценност е детето да си изразходи енергията и да спи нормално, но се радваш. Тоест, ето тук се получава разминането пак на сърцето. И следващото е за сетивата. Сетивата се тренират. Значи очите могат да се подобрят да виждат, и, значи окото не да гледа, а да вижда. Ухото не да чува, да слуша. Нали? И примерно всички тези неща се развиват. И когато това се прави, ние най-накрая виждаме по по-сходен начин действителността.